Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес в петък. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Бял германец, християнин, самотен, озлобен. Това е профилът на убиеца от Хале, който искаше да повтори касапницата от Крайстчърч. Но да стане това в синагога и еврейско гробище на връх най-големия еврейски празник – Йом Кипур, денът на опрощаването на греховете. Убийството в Хале разтърси цяла Германия заради антисемитизма си, заради омразата към феминизма и всички възкръснали демони на чистия ариец, но и заради въпроси за пропуските в сигурността около тази синагога. Затова ще говоря пряко от Берлин с Капка Тодорова, кореспондентката на Клуб Z в Германия. Добър ден! Скандалът с освободение от съда, но не освобождаван от властите австралиец Пол Фриман продължава, но вече на дипломатическо равнище. Българският посланник Камбера е бил извикан в външното министерство там, за да даде обяснение. Същевременно самият Пол Фриман в интервю за Дарик каза, че е бил пускан два пъти в отпуск от затвора без охрана, разбира се, но замминистърът на правосъдието Николай Проданов от квотата на националистите е организирал всъщност зрелищното му освобождаване с белезници пред всички поканени медии. Всъщност ВМРО продължава да създава големи проблеми на ГЕРБ. След скандала с продажбата на българско гражданство от хората в агенцията на българите в чужбина, чийто, знаете, разследван шеф беше лично посочен от Каракачанов, последва и скандала с позициите на шефа на пресцентъра на Министерството на отбраната Урумов, по темите пък свързани с истерията с ромите. От снощи е блокиран фейсбук профила на пиар-експертката Весислава Танчева, профил във фейсбук, която първа посочи неприемливото поведение на Урумов и принадлежността му към държавна сигурност. Урумов, разбира се, отрича всичко и продължава с антиевропейски, антилиберални и радикално християнски изявления. Впрочем, в това студио в понеделник ще гостува Весислава Танчева. А ако си спомнете, бившата вече посланничка на Израел в България, Ирит Лилиан, предупреди също в денят Борисов, че коалиция с националистите е неприемлива и проблемна. Доказва го сега и това, че български и македонски общественици разпространиха позиция, че са разтревожени от българската позиция за Северна Македония, защото в нея те виждат притеснителни и проблематични изисквания. За това ще говорим с Владимир Владимиров във вторник, предполагам. Вчера в това студио говорихме с Стефан Димитров за големия проблем на София, замърсяването на въздуха. Последните обявени, публикувани данни са замърсяване с азотен двуокис. В голяма степен опасните газове се дължат на автомобилите и е важно какво предлагат кандидатите за кмет по време на обсъждането, организирано от Air София. Днес подобен дебат организира и Института за пътна безопасност. До вечера за впечатленията от предложенията на кандидатите ще говоря с Богдан Милчев, шеф на управителния съвет на Института за пътна безопасност. Продължава турското нахлуване в сирийски Кюрдистан и на този фон е интересно, че Тръмп е възложил на американската дипломация да посредничи между Ердоган и кюрдите за постигане на примирие, но днес турският посланик в Париж каза, че няма да има прекратяване на операцията. Но това желание на Вашингтон и на Тръмп да бъдат посредници между кюрдите и Ердоган идва твърде късно, защото макар и да не го признава, зелена светлина за турската операция дойде от Белия дом. Нещо, което беше осъдено в света, но не и от Русия, която гласува заедно с Съединените щати в ООН по кюрдската криза и предотврати приемането на осъдителна декларация. Същевременно има ново, важно и интересно развитие по Украина гейт. Американските власти са арестували двама бизнесмени от бившия Съветски съюз, живеещи от години в Съединените щати. Виждате ги, двамата могат да имат ключово значение в разследването за импичмент срещу Тръмп. Американският президент отрича да познава Игор Фруман и Лев Парнас, но пък те са били в неговото лятно имение и са направили максимално дарение за кампанията му. А освен това, любопитното е, че двамата са искали да имат американска подкрепа за придобиването на украинския гигант Нафтогаз.
А френският президент Макрон претърпя лично унижение, след като Европейския парламент отхвърли френската кандидатка за еврокомисар. Силви Голар беше символ на промените, които Макрон иска да осъществи в Европейския съюз и които явно не се приемат еднозначно от евродепутатите. Друг въпрос е, че Урсула фон дер Лайен е избрала лично Голар от предложените от Макрон няколко имена. И разбира се, фон дер Лайен твърдяла на Макрон, че шефовете на парламентарните групи били съгласни с тази френска номинация. Явно вече Европейския парламент не е това, което беше. С Весела Чернева идната седмица ще говорим за големите трусове, които предстоят пред тази еврокомисия. Днес пазарите са по-скоро оптимистично настроени за резултатите от поредния рунд от търговските разговори между Съединените щати и Китай. Така или иначе, това противопоставяне между Вашингтон и Пекин няма да прекъсне от днес за утре с всички последици за световната икономика. Интересно е доколко европейската икономика страда от сблъсъка между американци и китайци и дали следващия етап на търговската война няма да бъде между съюзниците от двете страни на океана. За това и за сигналите от българската икономика ще говоря до вечера с финансиста Никола Янков, управляващ съдружник на Експат Капитал. Както всяка седмица, време е за рубриката «Книгите», която подготвим с книжарници Хеликон. И заедно с Людмила Еленкова проследяваме промяната в трите вида класации на читателския интерес – за художествена, нехудожествена и тин литература. Днес ще говорим за хроники на духа и мъдростта от първото и второто българско царство. Една интересна книга. Добър ден, Люси. Добър ден. И благодаря, че си с нас с нов лук, нов имидж, нов вид. Две думи за времето сега. Новият Kia Exeed. Трябва да го имаш. На фона на кадри на живо от Брюш, Белгия, където е облачно, превалява с температура около 18 градуса. Да кажа на този фон, че в България ще бъде слънчево, облаци ще има след обяд само на Трила и на Трудопите. Ще продължи да духа умерен северо-западен вятър. Максималните температури днес между 20 и 25 градуса, в София около 20. Новият Kia Exeed. Трябва да го имаш. Ето и какво е за секунди състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Всеки ден ще говорим по тази тема.